Добър ден на всички. Днешната пресконференция във връзка с проведено заседание на изпълнителната комисия по искане на председателя на партията и министър-председател на България Бойко Борисов. Всичко, което се случи във вчерашния конгрес на БСП, които се изявяват като алтернатива, можем да кажем няколко основни неща. Ще се движим по конспекта, по начина по който те изразиха своите оценки за днешното управление и как искат да станат алтернатива. Не смятаме, че искането на вот на доверие става с магическа пръчка и може веднага да станеш алтернатива на сегашното управление. Защото това, което прави ГЕРБ след проведените избори от 26 март тази година, е да изпълним управленската си програма, да се борим ефективно срещу корупцията, организираната престъпност. Относно темите, свързани с борбата с корупция, как ще се бори БСП, всички ние знаем в исторически план кой как е стоял и как се е борил с корупция. Ето ви данните, къде се намира БСП, когато управлява, и данните, когато ГЕРБ управлява. Абсолютно несъстоятелна теза, но обслужваща само и единствено популизма, лекарството, а това не е политическа алтернатива. Това, което също бих искал да споделя пред вас, е за борбата с контрабандата и всичко това, което се дава в неправителствените организации. Това са данните, в които контрабандата се е ширила в средите на БСП, когато те се управлява, и когато ГЕРБ управлява, нивата стигат най-низките от 2007 година до сега. Това са последните данни, които излязаха само преди няколко седмици. Аз смятам, че БСП трябва да решава първо вътрешните си проблеми, но не трябва това да им бъде алтернативното говорене за бъдеще управление. Защото когато не можеш да овладееш своята партия, когато нямаш подкрепата от твоята партия, когато съответните съмишленици на тази партия започват да напускат тази партия заради лидера си, не смятаме, че е сериозно да хвърляш обвинение за модерно робство към партия, която през последните 10 години е спечелила демократично изборите за местна власт, изпълнителна власт и президентската институция, която спечелихме 2011 година. Така че за БСП явно алтернативата на управление е да могат да формират фалшиви новини, да могат да вкарват интриги, но не и да представят това, което прави днес правителството във външнополитически план и в тази стабилност и на икономически растеж във вътрешнополитически план. Защото днес Западните Балкани и политиката, която прави правителството и министър-председателят на България, допринасят за авторитета на България и създаването за европейската алтернатива за всички представители от Западните Балкани. Нека всеки един, когато говори за корупция, нека всеки един, когато говори за приоритети на председателството, да знае, че те вече са утвърдени и те вече се изпълняват. И когато лидерът на ПЕС излиза и казва, че и той иска да се бори за някаква промяна, само да кажем, че външната легитимация, която дава без държавата и всички мероприятия, които са инициирани от лидера на ПЕС, най-високото политическо участие в тези форуми е било на министър-председателят на България Бойко Борисов. Смятаме ли, че това не трябва да бъде подкрепено и смятаме ли, че това трябва да бъде начинът на говорене в политически план в България? Аз ще дам думата на Лили Павлова, министърът, който има пряко отношение по изпълнението на председателството. И аз съм убеден, че всичко това, което тя ще сподели пред вас, ще видите, че изцяло се препокрива с това, което беше заявено вчера от бившият министър-председател на България Сергей Станишев. Лили, заповядайте. Добър ден и от мен. Като министър отговорен за подготовката и провеждането на българското председателство, разбира се, от името на цялото правителство с министър-председател господин Борисов, искам ясно да заявя,
че българското председателство, първото българско председателство е една тема, която е аполитична, надпартийна и осъзнаваме националната отговорност, която носим всички ние, всички български граждани, всички политици, опозицията включително, за това България да бъде един стабилен, надежден, отговорен, пълноправен член на Европейския съюз, който на 10-та година от своето членство поема председателството на съвета. Нещо, което означава, поемаме ролята да говорим в един глас от името на 28 държави членки на Европейския съюз. Да представляваме и да защитаваме интереса на всички граждани на Европейския съюз, на 28-те държави, като част от общо европейските ни приоритети и теми, важни, актуални за всеки един европеец, за какъвто всеки един български гражданин е. Опита на политически централи и конгрес да се заиграват с тази тема, да я политизират, да я манипулират, да произвеждат фалшиви новини, е грозен, недостоен и единствената му цел е, спасявайки, може би, така смятам, своите вътрешно партийни проблеми, да загробят имиджа на България, да уронят престижа на България, да покажат едва ли не, че има политическа нестабилност и дестабилизация, нещо, което е пагубно. Нито едно председателство, което се води успешно, не е председателство, в което има вътрешно партийни опити, вътрешно, би казал, политически боричтани, успешни държави, успешни председателства, дори отново присъединили се държави, като нашата, са тези, които и управляващи опозиция говорят един глас в името на България, в името на Европа, защото всички сме проевропейски настроени и поне така пледират БСП и техния прогрес. Казаното вчера, поредната лъжа. Приоритетите на председателството ясно посочени са. Приоритетите на трите държави, одобрени още през юни месец, тази година, приоритетите на триото, част от общите европейски лидери, одобрени от всички европейски лидери на Европейския съвет през юни, очертават приоритетите на дневния ред и националните за председателство. И на 100% се припокриват с така наречените контраприоритети на БСП. Нито един от техните контраприоритети не е контра. Той всъщност е про. Всъщност е на 100% изписан ясно и категорично. Лъжат или манипулират, преписват или не четат. Това е нашия въпрос. Защото всичко, което го пише приоритетите на трибуто, приоритетите на правителството, е едно към едно, това, което каза вчера, че едва ли не е липсва, че това е контра. Кое е контра? Ако са за и не смеят да си кажат, нека да кажат, благодарим за подкрепата, благодарим на конгреса, че каза, че приоритетите и на опозицията напълно съвпадат с написаното в програмата на правителството, в програмата на трибуто. Така го приемам и вярвам, че ще работим заедно за каузата на българското председателство. Защото в противен случай остава усещането, че може би левицата в България, като част от европейската левица, не иска да говори за единство, за стабилност, за сигурност, не иска да говори за интеграция на Западните Балкани. Тема, която именно благодарение на България, на българското правителство и на политиката, която водеше в продължение на 6 месеца, влезе в дневния ред на Европа и ако трябва да цитирам председателя Юнкер на 13 септември, който изказа на Закрепи и го изказа именно това, че влиза в общо европейския дневния ред благодарение на усилията на България като хора. Госпожа Могерини, външния министър на Европа, по същия начин го потвърди и го изказа, имам цитатите и носи за всички тези, които може да не са чули. Господин Вигенин, председател на Българската парламентарна комисия по европейски въпроси на своето заседание още на 12 юли, когато приехме тези приоритети, подкрепи и каза браво, благодарим ви, приоритетите са рамка, в която влиза всичко това, което и ние искахме. И Западните Балкани, и Черноморски регион, и Дунавската стратегия, и миграция и всичко това. Значи сме успели. Всичко друго са фалши, манипулации и опити за дискредитация. Не ви отива, уважаеми господа от опозицията. Нека работим заедно. Девиза на България е девиза и на българското председателство. Съединението прави сила. Силата. Нека сме единни, за да имаме силна Европа, за да имаме стабилна Европа, за да имаме икономическо развитие за всички българи и за всички европейци.
Това е което трябва да ни обедини. Всичко друго е много жалко. Здравейте, другия. Левия. Здравейте. През последните година и половина, откакто госпожа Нинова е председател на БСП, тече една кампания, изградена върху лъжи. И ние вече започнахме да подготвим един регистър на фалшивите новини, които се произвеждат в централата на БСП и се изразяват от политическите лидери на социалистите. Аз ще ви нахвърля само няколко такива. Вие ги имате в вашите архиви като медии, отразявали сте ги. В момента на изговарянето им тези лъжи са звучали доста автентично и истински. Но от дистанцията на времето е добре да се припомнят, за да се види как звучат една година по-късно. Или 6 месеца по-късно, или 3 месеца по-късно. Отнемат ни председателството. Това се говореше само преди 3 месеца. Беше казано, когато беше свикана на комисията за НДК от господин Румен Гечев. И беше преповторено от други политици на БСП. Няма 160 милиона евро за ограда. В тази зала се налагаше да опровергаваме тази лъжа точно преди една година. Има ли 160 милиона евро за ограда, да отговори госпожа Нинова? Има ли ограда? Защото те твърдяха, че тя няма да бъде и построена. Сега вече твърдят, че тя е пропусклива. Значи констатират, че такава ограда има. Все пак. Липсва 1 милиард по селската програма. В края на януари тази година техните енергийни експерти обявиха, че има режим на тока. И ще има режим на тока. Да е имало режим на тока, на някой да му е спряло осветлението или печката. Няма да изпълним условията за европрограмите и ще ни ги спрат в средата на годината. Всички условия са изпълнени и никакви европрограми не са спрени. Преди две години говорите за 16 милиарда дълг, който ще бъде изхарчен. Не само, че не е изхарчен, а дефицита спада и по този начин намалява и външния дълг на България. Защо спряха да говорят за тези дългове? Крадат се 15 милиарда от обществени поръчки. Искам да ви информирам, че за обществени поръчки се дават по 6 милиарда. Как може да се откраднат 15 милиарда при положение, че има 6 милиарда, могат да обяснят в цялата страна, в рамките на кампания не на страха. Така чух, че има някаква такава кампания. И нали, като черешката на тортата, началника на разузнанието е братовчет на премиера. Това беше опровергано преди няколко дни. Цялата тази кампания има своя причина. БСП има проблем с корупцията вътре в себе си. Този проблем е ясен от десетилетия. Там има хора, включително на много високи позиции, които са били арестувани, например, за пренос, нелегален пренос на пари през сръбско-българската граница. Тези хора оглавяват в момента моралната милиция на Позитано 20. Това е Кирил Добрев, се казва човек. Има други случаи, като случай от 2008 година, когато госпожа Нинова беше уволнена за корупция и когато председателя, тогавашният говорител, мисля, че и сегашен на Еврокомисията Марк Грей, поздрави тогавашния премиер господин Станишев за действията му по време на този корупционен скандал, който, заради който се замина тогава и Румен Овчаров малко по-късно. Тезата ми е, че БСП има проблем с корупцията и единственият начин да няма проблем с корупцията е да кажа, че всички останали са корумпирани. Че всички останали са като тях и по този начин техният таван от 800-900 хиляди гласа да не им дава възможност да бъдат втора политическа сила, да ги направят първа политическа сила. След като всички други паднат под тях, те да са с 900 000 гласа да се опитат да управляват страната. Те се опитаха, между другото, преди две години. Това свърши злополучно и за тях самих. Надявам се, поне по време на председателството, тази
черна кампания да спре. Не вярвам, че това ще се случи. Но и ние ще отговаряме по подобаващ начин на тези лъжи, защото те компрометират не просто правителство и управляващо мнозинство, те компрометират цялата обществена, политическа и медийна среда в България. И вие като медии сте принудени да разпространявате фалшиви новини, защото тези фалшиви новини са изречени от политически фактори. Благодаря. Слушаме в последните месеци алтернативата на БСП. Алтернатива ли е БСП на ГЕРБ? Да. Лоша алтернатива обаче. Поне по заявените политики и това, което разказват като управленски намерения. В тесен смисъл, ако говорим за политиките, които искат да вплетат в така наречения алтернативен бюджет, въпреки че е твърде амбициозно нахвърляне това няколко сметки, да има претенция да обхване целият публичен сектор и да се превърне в документ алтернативен на това, което правителството ще внесе в понеделник, е малко наивно. Но въпреки това, полския дан, в момент, в който имаме обръщане на тенденцията и завръщане в България на млади, инициативни, образовани хора, да наказваш с по-високо облагане точно тях и да ги противопоставяш на необразовани, да ги противопоставяш на неинициативни, е абсолютна класическа догматична грешка. В момент, в който проблем на държавата са човешките ресурси, трябва да направим това, което ние предлагаме. Да инвестираме в образование, да инвестираме в качеството на образование, да инвестираме в квалификация на персонала. Освен, че ще разбалансира държавната сметка, отново ще противопостави тези, които могат и знаят, на тези, които не са толкова подготвени за съвременния живот. Разходни политики. Произвеждала повече държавата, подценявали сме брутния продукт. Произвежда повече държава. В последните години, да. Именно благодарение на политиките, които сегашното управление налага. Какво по-добро доказателство за това, че обществото живее по-добре, от това, че доходите растат и то потребява повече? Какво по-голямо доверие към управлението от това хората да продължат да потребяват и да инвестират в собствената си икономика? Да, вярно. Вероятно ги дразни. Но те не могат да бъдат алтернатива на това. Предлагат премахване на една мярка въведена по времето на правителството на Станишев. Делегираните бюджети. Без да дават алтернатива. И това е по-малкият проблем. Във всички политики, които развиват с така наречения алтернативен бюджет, освен едни грубовато нахвърлени числа, които ще доведат до няколко милиарда по-голям дефицит, не дават реална алтернатива на всичко това, което от 6 месеца след последните честно проведени демократични избори налагаме в обществото. Защо по време на предходния техен мандат не върнаха децата в училище? Защо не инвестираха в повече образование, а направиха един фонд за 500 милиона да си харчат по общини прозрачно, за да разширяват развитието на регионите? Какво излезе от този фонд? Ще ви покажа в Министерство една купчина на заплати на АДФИ, които са предадени на прокуратурата. По отношение на здравеопазването. Видите ли, проблема бил, че има от търговски дружества. Да, там има проблем. Но дебатът не се води по този начин. Ние осигуряваме над 10% ръст на разходите за здравеопазване, но сме готови и готвим анализ каква трябва да е формата на развитие на здравната мрежа. Именно през нашите последни мандати се увеличиха разходите за спешната помощ и се модернизираха лечебните заведения. Има калпазани. Само че ако се поинтересувате врачанската болница, защо е на това диреджи, отговор няма да е ГЕРБ. Ако направите анализ защо Ловешката болница е на това диреджи, отговор няма да е ГЕРБ. Ако направите анализ защо Старозагорската болница е на това диреджи, отговор няма да е ГЕРБ. Той се крие малко по-назад в едни управленци, назначавани от хора, които днес претендират за алтернатива. Да, те са алтернатива, но лоша алтернатива. Бюджетът за следващата година дава възможност държавата да изпълнява своите функции и най-вече, за да сме честни с българските граждани, изпълняват политиката на това правителство. Да, ако алтернативата, която те предлагаха по време на изборите, само преди 6 месеца, беше по-убедителна, вероятно, те щяха да спечелят. И днес ние щяхме да сме в ролята да представяме техните грешки или техните алтернативи. Може да расте повече. Може, но не с тях.
не с тяхна част. Държавата може да расте и повече, и затова са мерките и в административната реформа, мерките за битка с сивата икономика. Хората имат нужда от спокойствие и предвидимост и перспектива. Това им се дава в момента и разбира се, колегите от БСП няма как да не са притеснени от това, че не могат да изкарат реална алтернатива, която да се противопостави на случващото сега. Затова нека да бъдат активни, нека да бъдат конструктивни. Има още 3 години и половина до следващите избори. Тогава отново демократично ще седнем пред избирателите и ще разказваме кой какво предлага. Но до тогава ние ще сме отвоили учителските заплати, ние ще сме въвели този система, ще сме инвестирали в социалната инфраструктура. Дай Боже, с това доверие, което в момента имаме в европейските партньори, Шенген и Еврозоната, да са теми вътрешно държавни, а не като странични наблюдатели. Но тогава, след 3 години и половина, са добре дошли, не да правят пленум без пленум, тогава ще седнем пред вас и ще представим новите алтернативи. За сега, това, което предлагам, не е убедително, че може да донесе повече от това, което нашето правителство дава и да върне доверието в хората. Всеки нормален човек, който си представи алтернатива с управление БСП и лидер Нинова, трябва да се задава доста въпроси за досегашното управление на същата формация. Ако разчитат на къса памет, ще се подведат, както между другото се бяха подведени на последните избори. Благодаря. Не е много трудно да се прави техническия разбор на всички тези, които чувам от левицата последните седмици. Той колегата Горанов започна. Давам един пример. Какъв е дефектът на всякаква прогресивна скала за данъчно говорене, където имаш прага? Практиката показва, че вложиш на праг, бил той 10, 15 или 30 хиляди лева, и след този праг облагането е много по-стръмно. Оказва се така, че следващата година всички са под прага. Един, двама, трима, четирима, примерно някакво управител на банка, може да се окаже над прага. Всички останали са надолу. Допълнително, освен всички останали коментирани негативни ефекти, това би имало ефект по отношение на изсивяване на икономиката. Да не коментирам прослута панацея болниците, да не са търговски дружества. Аз съм съгласен. Имаме всички аргументи, примерно те да бъдат юридически лица с нестопанска цел. Само че това не променя почти нищо. Единственият текст, който върши работа, е, че юридическото лице с нестопанска цел има право да формира, няма право да разпределя печалба. Тоест, ако има печалба, тя се реинвестира в самото здравно заведение. Друг аргумент няма, нито един. Това нито би решило проблема с дълговете, нито би от само себе си подобрило начина на управление на здравното заведение. Проблемите са на друго място. Аз претендирам, че в голяма степен сме ги адресирали. И хубаво колегата Биков взе да води регистър на фалшивите години, само че изпусна някакво най-важно. Не, ние не искаме коалиция с ГЕРБ. Няма да се съгласим какъвто и натиск да ни оказват. Но кога ви предлагам коалиция? Кога ви предлагам нещо това? Хубаво, че не искате, ама той ние не искаме. В този смисъл тема няма. А много харесвам, ама наистина го харесвам, където някой ти говори за цензура, докато в този момент го излъчват по 2-3 телевизии на живо. Това е цензура. Говориш на живо, излъчват по телевизията. Не знам къде е дефицит, защото по мои спомен от ранното ми детство, тезисите от 12-тия конгрес и от 14-тия ги публикуваха в един подвисник във вестници. Явно там е проблем. Аз не се наемам да правя детайлен анализ на конгрес. Ние ми е работа, те конгресите са високочастотни събития, т.е. това е работа на пълно работно време, пък аз имам други задачи. Само като обобщение бих казал, че е много лесно и даже много готино да приказваш разни всякакви неща, да си играеш с думите. Опасното става, когато се случи така, че има шанс вместо думите да почнеш да си играеш с бюджет, с институции, с хора, тогава става опасно. Тук за мен големия извод е, ако базираш цялата си политическа риторика на фалшивите новини, как би изглеждало евентуално едно твое управление. Там е големия проблем. Какъв си в опозиция е безопасно, може да си играе с другите по всякакъв начин. Това даже се харчи, защото в последно време истината не е интересна. Тя в някакъв степен е скучна.
Аз не се наемам да правя детален икономически или институционален анализ на всички тези. Без да искам, обаче, понеже имам известна опитност за миналото, когато анализирам и тези, и поведение на ключови играчи от конгреса вчера, се ми идват на ума разни термини от условията. Почваме с посттравматичния стрес. Той не се появява винаги веднага след шоковото събитие. Понякога минава един период, конкретен случай 5 месеца, който е необходим да се осъзнае реалността. И стресът се появява тогава. И тогава настава изживяването на събитието. На първо място. Второ, всички, които са се занимавали повече с психология, знаят, че има такъв феномен, който се казва проектиране. Където собствено си чувства, особено травми, страхове ги прехвърляш на други. Ако тебе ти е страх, казваш на другия, не се плаши, не се страхувай, много се оплашен. Абсолютно същия феномен на проектиране има, когато се говори за корупцията. Да не коментирам, че цялото конгресно мероприятие ми прилича на група за взаимопомощ. Където се събират хора за сходни проблеми и се подкрепят един други. Което не би било особен проблем, ако ние не знаехме, че един от вариантите е да не възприемаш какво се случва около теб. Да живееш в дълбока заблуда е да се оградиш с хора, които мислят по същия начин. Смятам, че колегите се постараха максимално да дадат отговор на това, което се случи вчера. Но когато беше формиран 44-та парламент, ние имахме едно желание. Искахме да предложим председателския пост на Народното събрание не за да опитомим опозицията, а просто за да покажем държавническо поведение във връзка с предстоящото председателство. Всяка една от политическите сили предлагаше да има единение във връзка с предстоящото председателство. Очаквахме повече от 5 месеца всичко това да бъде изразено с действие. Ние виждаме, че от страна на българската опозиция с лидер Корнелия Нинова това не се случва. Това, което наблюдавам, е да се стремят да разделят нацията, а ние можем да кажем себе. Ние не искаме да водим дебата по този начин. Ние не искаме да се възприема българската опозиция, че тя трябва да бъде опитомена. Ние искаме да има силна опозиция, но в момента виждаме, че тя стана дивашка опозиция. Защото с подобен подход могат само да разграждат институциите в България и да разграждат доверието, което ние сме създали в Европа и лидерството, което има днес Бойко Борисов. Защото бихте ли погледнали обективно кога някое управление в страната е имало такъв поглед към Западните Балкани? Преди 2 години, преди 3 години, това не беше тема, която бихме могли да я формулираме във българското председател. И когато това е факт, когато министър-председател, външният министър и всички министри, които работят по председателството и българския парламент, ние правим диалог и сме винаги с протегната ръка, за да изградим средата за сигурност, която означава, че трябва да има добросъседски, добри отношения, както с съседите, така също и с всички държави от Западните Балкани. Но това, което е недопустимо, да противопоставяш европейската ориентация на България с приятелството с Русия. Аз смятам, че това е несъстоятелна теза. Ние сме част от силно обединена Европа, ние сме част от голямото европейско семейство, Западните Балкани се нуждаят от европейската перспектива и ние, разбира се, трябва да имаме прагматични, работещи отношения с Русия. Но стратегическото партньорство с Съединените щати е водещо в отношенията и на Европейския съюз, и това беше потвърдено и от еврокомисара по сигурност и вътрешен ред Аврамопулос само преди няколко дни. Той каза на тази среща с депутатите от българския парламент: Европа трябва да бъде силна, обединена и трябва да подобрим стратегическото си партньорство с Съединените щати.
и да излиза БСП и да слагат като някакъв разкол позицията на страната ни, това е недопустимо. В никакъв случай не трябва да се придържаме към тяхното говорене. И затова и финансовия министър беше много ясен с показателите за икономически растеж. Това, което прави днес правителството и това, което правят всички участващи в този процес страната ни да се развива и това, което то ни пропусне за административната реформа. Освен образованието и да вкараме децата в образователната система, които са извън нея, искаме да облекчим и административните услуги, които да бъдат добавена стойност към времето, което ползват българските граждани. И това ние го правим и ще продължим да го правим. БСП няма да бъдат алтернатива на управление, защото те няма да могат да спечелят избори с този си начин на поведение и с тази конфронтация, която водят и винаги искат да рушат. ГЕРБ спечели демократично изборите през последните 10 години. ГЕРБ ще спечелва тези избори, защото ние сме партията, която е най-близко до хората и сме в ежедневен контакт с тях. Това е силата на ГЕРБ и това ще продължи да го прави ГЕРБ. А БСП, те имат своята история на загуби от създаването на политическа партия ГЕРБ. Дори лидерът, бившият на БСП Сергей Станишев, който е лидер на ПЕС, той затвърди неговият устрем, че винаги, когато управлява една политическа формация или голямото политическо европейско семейство на социалистите, те губят избори след избори. Защото виждате какво се случи с социал-демократите във Франция, какво се случи с социал-демократите в Германия и какво се случва с социал-демократите в Австрия. Те не са алтернатива. Това трябва да е ясно, а още по-малко пък БСП да бъде алтернатива на днешното управление. Защото 2015 година, когато бяха местните избори, ние ги спечелихме, защото имахме видими резултати от нашето управление. Но ние не влязахме в конфронтация с нашите опоненти. Ние просто предлагахме алтернатива на реално управление в местната власт, там където спечелихме изборите и това ще правим и занапред. Доказателство за това са последните частични избори, които бяха проведени само преди 2 седмици. В 10 населени места ГЕРБ спечели 5. Две общини, в които бяха проведени тези частични избори, ГЕРБ ги спечели. И в Вълчидол, и в Трън. Защото БСП не е алтернатива. Дори в Трън те са трети, защото просто не могат да бъдат дори и втори. От тази гледна точка ние не можем да продължаваме да отговаряме по този начин на БСП, по който те ни провокират. Но днешната пресконференция е много ясен знак. Да заявим и това, което каза Томислав. БСП никога не са били разглеждани като възможен вариант за коалиционно правителство с ГЕРБ. ГЕРБ ще излезе с политическа декларация на предстоящия конгрес за това, че никога няма да влизаме в управление с БСП. Защото трябва да спрем спекулациите и когато някой търси врага си с партиен билет в неговата партия, нека да го търси там, но не да го прехвърля като отговорност на политическа партия ГЕРБ. Политическа партия ГЕРБ е с протегната ръка за всички национални приоритети, за всички теми, които са свързани с националната сигурност, с развитието на държавата и това, което каза госпожа Павлова, нека да прочетат внимателно това, което предлагат. Да, ние сме го направили още юни месец, когато бяха одобрени приоритетите на триото Естония, България, Австрия. В момента те се изпълняват. Хубаво е, че господин Станишев вчера каза какви са приоритетите, които са залегнати точно тук, в тази книжка. Хубаво е да го прочитат и лидерите на БСП и цялата им парламентарна група и цялото им ръководство, които предлагат, че искат да се борят за някакви приоритети, които трябва да бъдат променени. Това е невъзможно да стане в сегашните условия и в сегашния период. България изпълнява ангажимента си и България е готова за председателството по оценката, която се даде и от Юнкер, и от Туск, и от всичките еврокомисари, които вече посещават страната ни и дават тази висока оценка за готовността на страната ни. Така че нека
тази специфика, която си изградиха като поведение БСП, да ня прехвърлят като начин да си правят черен пиар на гърба на ГЕРБ. ГЕРБ няма да позволи да се обиждат всички тези съмишленици, симпатизанти, членове на политическа партия ГЕРБ. Защото с подобно говорене на госпожа Корнелия Нинова и нейният отбор не допринася за нищо добро. Ние не искаме да разделяме страната, ние не искаме да разделяме Западните Балкани, ние не искаме да излизаме от Европейския съюз. И ние не искаме да се противопоставяме на това, което те искат да предлагат. Защото те не предлагат нищо, а те искат само да ни върнат в феодалното робство, което са го правили много добре през всичките тези години. Ще спра до тук и ако имате някакви въпроси, разбира се, с удоволствие ще се постараем да ви отговорим. Но тази таблица много е важно да я покажете на госпожа Корнелия Нинова, когато спори за корупцията и да припомните всичко това, което беше казано от колегите. Благодаря. Да, радио КВЕДЕНИЦ ГОЦИНСКА, господин Цветанов, Корнелия Нинова, постигна ли целта си да опъне енергията на ГЕРБ и Бойко Борисов, който свиква извънредна изпълнителната комисия на партията заради конгреса на БСП? Второ, какъв знак се дава към европейските и международните ни партньори за отпадането на мониторинга и приемането ни в Шенген? С това, че опозицията иска водна недоверие по темата корупция, а не е изключено и президент Румен Радев да наложи вето на антикорупционния закон. И господин Горанов, към вас, приемате ли съвети от БСП за бюджета и виждате ли нещо изпълнено в техния алтернативен бюджет? Благодаря. Закъснели са малко с съветите, защото сега трябва да преодоляваме последствията от моментите, в които се управляваме. Голямо усилие беше, примерно 2015 година, да подредим публичните финанси след управлението с мандата на БСП, когато бюджета завърши с над 5% дефицити с разбита банкова система. Съвети бихме приели от всеки, който би могъл да понесе отговорност за тях. Алтернативите, които представят БСП, са далеч от здравия разум. Те могат да си го позволят, защото не носят отговорност за управлението на държавата. Мога да ви заявя категорично, че никой не е в състояние да опъне енергията на ГЕРБ. Защото ГЕРБ е системна партия, ГЕРБ разчита на своите организации и на политиките, които можем да направим с утвърдената управленска програма за 4-годишния мандат. Повода за тази пресконференция не е опъването на ГЕРБ. Повода за тази пресконференция е да отговори на лъжите, на манипулациите, на внушенията и на всичко това, което искат да направят като разделителна в обществото. Искаме да говорим истината и това, което днес можем да изведем като едно решение на изпълнителната комисия, да се направи регистър на фалшивите новини и на мислите, които говорят те. И да припомним все пак исторически, къде са били и защо сме дошли ние на власт. Ние сме дошли с демократични избори, продължаваме да отстояваме първото си място, не защото трябва да запишем поредните си победи, а защото действително сме всеотдайни и даваме всичко от себе си, за да има видими резултати и политически запитани хора. Защото сме писали тях и работим само единствено водени с националния и тези интерес. Дебатите бяха водени както на консултативния съвет, така също бяха водени и в пленарна зала само преди. Вие видяхте, че техният законопроект, той е антиконституционен. И това, което ние сме направили, е да съхраним и тяхното достоинство с отвърнето на този законопроект, защото не би трябвало да хабим парламентарно време между първо и второ четене, да гледаме един законопроект, който няма абсолютно никаква стойност. И твърденията, че искаме да не разследваме корупцията, са несъстоятелни, защото Конституцията много ясно са разписани, кои са органите и как става това разследване. И всяка една от институциите е компетентна да сезира компетентният орган, това е прокуратурата на Република България. Само за вота за корупция да кажа, че това е част и от това, което говорих преди малко. Защо не поискат за нещо друго вод?
Защото за корупцията се говори много на едро, много лесно. Много лесно се хвърля кал и се казва всички от ГЕРБ са корумпирани. Защо не взеха една секторна политика, по която поискат вод на недоверие? Като финансите, като икономиката, като най-различни такива сфери. А да искат те вод за корупция при положение, че пак ще повторя, Марк Грей, говорителя на Европейската комисия, поздрави Сергей Станишев, че уволнил Корнелия Нинова заради корупционен скандал. Сега те да искат вод на недоверие за корупция, без да кажат кога искат да са предсрочните избори, защото явно са си направили сметката, че ще падне правителство, що ми искат това вод. Аз не вярвам те да искат фриволно някакъв вод. Може би са убедени в това. Кога да бъде? Март ли? И може би това ще подобри българското председателство за Европейския съюз, приоритетите. Отделно от морални позиции, защото напоследък се говори, законно е, но не е морално. Има двама депутати там, които още стоят в парламента. Единия, чийто брат е дарител на БСП, арестуван за рекет и наркотици, съдържател на нощно заведение, забележете цикъла какъв е, затворен, нощно заведение, игрална зала, заложна къща. Там може и да изхарчиш пари, може и да намериш нови да изхарчиш пари. И този човек преди 6 месеца е дарявал на БСП, вероятно заради това, че вярва в социалистическата идея и в силата на пролетарията и на работническата класа. И втори депутат, политическа корупция, Манол Генов. Купуване на гласове, това се нарича политическа корупция, не просто корупция. Най-тежкото ниво на корупция. Аз имам два въпроса. Един е вероятно към министърто Николай Тончев, вице-премиера, извинете ме, и то е следния. Казахте, че един от приоритетите на ГЕРБ е административната реформа. Знаем, че България има едно от водещите места в Европа по брой чиновници на глава от населението. Имате ли някакви прогнози, сколко ще бъдат намалени чиновниците в България след провеждането на административната реформа? И вторият ми въпрос е към господин Владислав Горанов. Той е, бихте ли дали конкретни примери за нарушения с тези пари, с тези 500 000 лева, които БСП задели в един фонд? Най-общо, какви са нарушенията, които са извършени при раздаването на тези средства за инфраструктурни проекти? Благодаря. Само да бъдеш, че нищо не казах за Цветанов даже не направи забележка, че съм го пропуснал. Аз много работа пропуснах, основно в стремежа си да бъда любезен, понеже имаше въпрос дали не сме си изнерви. Не сме, пронизан съм от хладнокръвие. Ако трябваше да бъда нелюбезен, ще я кажа друга работа. Можеш да направим, примерно, лингвистичен анализ. А там нещата стават още по-опасни, защото се говори за вериги, робство, хлебарки и така нататък. Но не съм правил. Когато коментирам алтернативния бюджет или контрабюджета, можеш да кажа, че това е контрабюджет, който е механичен сбор от всички идеи, с които левицата губи изборите последните 4 години. И това е факт, но не го казах, защото исках да бъда любезен. Ако не исках да бъда любезен, най-вече ще да ви кажа, че когато социалистическата партия пожелава да освобождава народа, аз винаги се изнервя. Поради исторически причини. Но не го казах, защото исках да бъда любезен. Ще си позволя да ви коригирам. България в най-лошия случай е някъде в средата на брой чиновници или държавни служители, отнесени към броя на населението. Дали вследствие всичко, което се прави, някой от тях може да се наложи да търси друго професионално поприще, краткият отговор е да. Най-малкото вследствие електронизацията се оказва, че няма нужда от толкова хора, които да процедират документи на хартия. Вследствие опита да имаме споделени услуги, вероятно част от служителите на общите администрации ще се наложи да търсят друго професионално призвание, което едва ли ще е проблем, между прочим. И за юристи, и за специалисти по човешки ресурси, и за счетоводители на пазари има голямо търсене. С броя не могат да се ангажират. А и в крайна сметка целта на цялото занятие не е механично намаляване на броя на служителите, а оптимизация на процесите. Като резултат от това, да, поне може да се наложи, ще се наложи да се редуцира. Трудно е да се направи прогноза с колко. Сергей Тодоров.
конкретика ще изпаднем, когато водим в парламента дебатът за вот на недоверие. Имаме много примери. Но само си позволя да ви кажа следното. Още не може. Втори мандат подред да оправим бакиите в Смолян, Духница, Перник, Велинград, Сливен. Мога да продължа до безкрай, изреждайки 265 общини. Но колегите искат този дебат, ще го проведем ясно, точно и конкретно с пример. Но ако се позаинтересувате за състоянието на тези градове в момента, в който се разделиха с доброто управление на БСП, разберете се какво говорим. Сергей Тодоров, BIT, взема се само още един въпрос. Как бихте коментирали думите на еврокомисарка по правосъдието Вера Юрова, която заяви, че след като се запознаят с фактите, цифрите се порасли, не знаят ли всичко да се дел тази форма, толкова прекрасна? Мога да кажа, че всяка една препоръка от Европейската комисия е взета в предвид и ние сме променяли законодателството и сме правили необходимите организационни мерки, за да изпълним ангажимента си към Европейската комисия, да изпълним този дефицит, който го имаше от 2007 година, когато страната ни беше приета като страна членка в Европейския съюз. Много е важно също да отчитаме периодите на различните управления. Защото 2012 година, когато беше последният доклад в управлението на ГЕРБ в първия мандат, вие знаете, че тогава ние превъзхождахме по показатели и по изпълнение Румъния. Докладът, който трябваше да бъде направен и проверката, която трябваше да бъде осъществена в страната ни, трябваше да бъде направен след 18 месеца. А за Румъния оставаше периода през 6 месеца. За голямо съжаление, точно в дебата, който ще се води в парламента, БСП ни отклони от този устрем, който имахме, за да покрием всички тези критерии и препоръки на Европейската комисия. Повярвайте, че много трудно се управлява след управление на БСП. И повярвайте, че всичко, което сме го направили като законодателни промени, нека да припомня, че 2015 година, в началото, януари месец, ние приехме стратегията за съдебната реформа. Нека да припомня, че есента на 2015 година ние направихме конституционни промени и изборът на новия Висш съдебен съвет стана точно по тези нови правила. Това смятам, че трябва да го отчетем като заслуга точно на парламентарното мнозинство, което имаше в 43-я парламент, правителството на Борисов 2 и разбира се, сега продължавайки изпълнението на тази стратегия за съдебната реформа в 44-я парламент, и това, което се случва и от страна на Висшия съдебен съвет. Имаме нов избор на Висшия съдебен съвет, имаме две колеги, има пряк избор, който е направен от представителите на съдебната система и знаете, че изборът на квотата за парламента, съобразявайки се с Венецианската препоръка, беше с квалифицирано мнозинство. Това са всъщност целите, които си бяхме поставили, които вече сме ги реализирали. Разбира се, че всеки един може да тълкува и да говори, но това са фактите. И ние, разбира се, винаги сме се съобразявали с обективността на всеки един доклад на Европейската комисия и винаги сме се отнасяли с уважение и респект към тях. И винаги сме били в диалог с Европейската комисия във всичките управления на кабинета Борисов 1, 2 и 3. Като от тази гледна точка ние продължаваме да правим това, което е давано като препоръка, и съм убеден, че в този управленски 4-годишен мандат съм убеден, че механизмът ще отпадне за България и за Румъния, защото има подобни индикации и от Европейската комисия, които сме ги чували през последните няколко седмици, заради управлението и политическата воля, която има днешното правителство и парламентарното мнозинство. Благодаря ви.